Анастасия, пореден национален митинг 6 за суверенитета на България и държавите по света. Последните предупреждения, тъй като ние сме със знамената на държавите, които се борят за своя суверенитет, и най-много, разбира се, с български жени, но държи да уважи стремежите на всяка една държава, която се бори за суверенитета си.